Изпълнител 05, а това са... Аз съм Deep Zone, това до мен е. Аз съм си Бол. Сега ще правим Чъби Бъни Чалендж с Джанки. Джанки! И може да започвате. Първа, една Джанка. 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 Да. Вземи още една и ще победиш. Стига ще се убиеш. Стига бе! Аз съм победител! Колко джанки имаш? Много повече от него, защото по-рано ги изплю. Виж неговите са по земята. С 2-3 джанки повече. Вижте джанките откъде са. Оттам. Тук има катерушка. И да, това беше всичко от нас. Чао! Чао! А ти?